Добре дошли в страната на чудесата. Най-любимото място на всички деца. Е, искате ли да разберете все пак къде отиваме? Да, обаче трябва да се записвате, за да не забравите, защото днес спирките са много! Марава, драги зрители! Днес е щастливата ви сутрин! Сами ли сме във Вселената? Има ли НЛО? И има ли космос то у нас? Здравейте! Здравейте! Ще си далече от мен и ето идва най-щастливия ден! От мен няма да се отървеш, честно ти казвам! Плюс! Бъпай! Оп, рисувам върху теб. Това се нарича body art, деца. Oh, very good! Няма да се смеем. Край. Рубрика 50 години БНТ. Много често говорим за най-известните български актьори и ви ги показваме. Сега изборът на жилища е безкраен, а цените изгодни. През 2009 клиентът е цар. С ипотечен кредит думът от МКБ Юнион Банк. Специално за теб. Сигналът е зает и питам се аз каква поддръжка е това. Ако и вашият доставчик ви кара да пеете подобни песни, ще ви сменя. Изберете денонощна поддръжка от Megalan Network. Вземете високоскоростен интернет в пакет с цифрова телевизия за 19,90 на месец. Стига тъжни песни, елате да се запознаем на Megalan.bg. Megalan.